Здравейте, приятели! О, днес ще направя това видео, за да предупредя всички, които смятат да работят с хостинг компанията SiteGround, което се оказва, че е българска компания. Аз го разбрах малко по-късно. Разбрах го от методите им на работа. И да не направите моята грешка, и сега трябва да изхвърлите едни пари, за да се преместите на друга хостинг компания, защото тези са измамници, абсолютни измамници. И не се подлъгвайте от това, че в интернет има форуми и места, където рекламни статии са показали, че те имат едва ли не по-добри показатели. Но това е много, много голяма измама. Аз направих тази грешка. Имам 5 сайта. Правя се оптимизацията на още 15. И аз съм бил на Superhosting, на GreenGeeks. И за една секунда не съм си имал аз проблемите, които имам с хостинг компанията SiteGround, които са едни измамници. И това аз не знаех, когато се преместих от GreenGeeks на SiteGround, аз не знаех, че това е българска компания. И го разбрах малко късно, когато ми се наложи да контактувам с тях и видях, че говоря с българи, реално с български имена. После направих проверка и разбрах, че това е българска хостинг компания, която наистина отговаря на географското си местоположение, защото е една измамническа компания. Те искат просто само вашите пари. Сега ще ви разкажа какъв е моя опит с тези измамници и за рекетьори. Имам 5 сайта, които имат среден трафик. 2 от тях са магазини. Аз съм свързан на най-високия им план, онлайн шоп. И съм им предплатил за 2 години. Какво се случва? Работя една вечер, една нощ върху единия от сайтовите. Публикувал съм не повече от 2 продукта и една статия. И сутринта получавам съобщение, че съм изразходил CPU секундите си. И съм надминал квотата, което е абсолютна измама, защото аз бях на много по-нисък план на GreenGeeks и на Superhosting. И никога, абсолютно никога не съм изпирали CPU-то. За един месец с SiteGround ми спряха сайта 7 пъти. Всеки път, когато седна да работя върху сайтовите, когато свърша, виждам, че сайта вече е недостъпен, защото тези измамници и мишоци, абсолютни мишоци, са ми спряли CPU-то пак за пореден път, обяснявайки ми тяхните данни, ми изпращат някакви измислени статистики, които си правили сами те, за да изнудват хората. Прочетох в различните форуми и разбрах, че това е тяхна практика. Има много хора, които са се опарили от тях и пишат във форумите как са били измамени и как само в тази хостинг компания, българска измамническа хостинг компания, който иска да е на български хостинг, аз препоръчвам Superhosting. Въпреки че аз съм махнах от Superhosting, ако можех в момента да върна времето назад, никога, никога с пистолет на главата не бих се преместил на SiteGround. Никога не съм си имал тези проблеми, които съм имал с тези измамници, които, когато ти спрат CPU-то, почват да ти напомнят, че ти можеш да се апгрейднеш и да си минеш на по-висок план, демек да им платиш повече пари на тези измамници. И аз им обясних, че по-скоро бих умрял, отколкото да оставя такива смешници, български измамници, да ме рекетират. Вчера, снощи, за пореден път ми спряха
ЦПУ-то за това, че съм публикувал 4 смешни продуктчета в сайт, който няма някакъв огромен трафик или нещо такова. В сайт, който всъщност дори не е на техните сървъри, а е на сървърите на Cloudflare. Дори аз не използвам техните сървъри. И те ми обясняват, че аз съм бил използвал CPU секундите си. Това просто няма как да се е случило. Защото, както ви казах, аз бях на GreenGix, бях и на Superhosting, с много по-малки планове. С същите сайтове, с много по-малка оптимизация, с перформанс в PageSpeed теста на Google под 15%. В момента всички сайтове са над 85% перформанс и тези мишоци ми обясняват, че имало някакъв забиваш скрипт, който те даже не могат да ми обяснят кой е той забиваш скрипт. И заради това съм бил използвал секундите си. Извиняйте, ама това е всеки път, когато седна да работя върху сайтовите. Всеки път тези мишоци ми спират хостинга и ми напомнят да платя за по-висок план. А аз съм на най-високия план, онлайн магазин. Имам 5 смешни сайтчета, които 3 от тия сайтове реално не са апдейтва, защото това са стари сайтове, които просто съществуват, за да може статиите, които са в тях, да са онлайн в Google и в другите търсачки. Тези сайтове никой не е влизал от месеци. Единствено 2 от тези сайтове са активни. И те мишоци, измамници, абсолютни измамници, никога не работете с SiteGround. Не правете тази грешка. Аз не знаех, че са българи и затова направих грешката, че си преместих от GreenGix на SiteGround. Сега ще хвърля едни пари за 2 години, които съм предплатил на тези мишки. Разбира се, аз ще ги съдя и ще публикувам в абсолютно всички форуми на WordPress и на Google, както и всички други форуми, където има за фрилансерс и така нататък, к моя опит с тях. И в интернет е пълно с статии за тези измамници, как се опитват просто да вземат парите на хората без да предлагат услугите, които са заявили предварително. Те публикуват статии в интернет, в Google, че едва ли не имат по-добри метрикс от другите хостинг провайдери. Това е една измама, защото ако направите грешката да минете към тях, те ще ви спират с хостинга през ден. Всеки път, когато тръгнете да работите нещо в сайта, вашия хостинг ще бъде спрян. До сутринта, ако сте работили, после 2-3 часа още допълнително, трябва да се занимавате, да се обяснявате с тези измамници в някой support ticket. И крайна сметка, ти работиш, те ти спират CPU-то, после сайта дава грешки, ти после работиш да го оправиш и сутринта пак ти спират CPU-то. Абсолютни измамници. Не дейте да работите с SiteGround. Най-лошия хостинг на света. Най-лошия хостинг. Това са българи. Да не си объркате, да не си помислите, че това е чуждестранна хостинг компания, която държи на името си. Това са рекетьори. Български рекетьори. И не могат да сравняват с Superhosting, защото Superhosting даже тези неща, които Superhosting показва като метрикс, които могат да предоставя, те ги предоставят реално. А тези мишоци казват, че ще предоставят нещо, което не предоставят и после започват да варикетират. Аз няма да им дам една стотинка на тези мишоци, фърлям тези пари, ще се върна обратно на GreenGix, но аз ще направя така, че най-горе в Google и в Bing и във всички търсачки, включително и китайската Baidu, ще бъдат най-отгоре на първа страница, че са измамници и че са българи. Да някой да не бе, да случайно се обърка, като прочете SiteGround, да си помисли, че е компания от Великобритания или работи с британци. Не, работи с български измамници и рекетьори. Не работете с SiteGround. Това е най-лошия хостинг на света. Те не уважават клиентите си и ги изнудват. Има
множество статии в интернет за това. Даже и в Великобритания. И прочетох една статия как те мишоци спират на хората сайтовите. И тъй като там няма възможност да отворят support ticket или чат, те трябва да звъннат и се оказва, че телефона, на който трябва да звънна да се оправят проблема на SiteGround, е импулсен телефон. Импулсен телефон. Само, че англичаните не са като нас глупаци и няма да оставят да бъдат гърбени, да бъдат мачкани или да бъдат рекетирани. Затова SiteGround е изгонен от Великобритания. Само в България и в други европейски страни още не е изгонен. Но трябва измамници като тези да не съществуват на IT пазара. Тези са абсолютни измамници и рекетьори. Това е, което исках да ви кажа. Не правете грешката да отивате на SiteGround. Не вярвайте на нито една дума написана в интернет за тях, че имат много добри плъгини, много добри перформанс и така нататък, че ще дигнат скоростта на сайта. Напротив, че те ще ви го спрат и при всяко спиране ще имате грешки, които после цяла нощ трябва да ги оправите, и когато ги оправите, те пак ще ви спрат цепилото, за да може после пак да ги оправите. Довиждане, приятели, не работете с SiteGround. Никога. Най-добрият хостинг в България за от българите и честен е, супер хостинг. Аз се махнах от тях, но наистина тогава беше поради... Бях им се обидил, защото те им писаха. Съдихме с един... Някакъм какъв. И тя адвокатката им писала и те пишеха имейл да не сме пишели едва ли не статии. И аз тогава се обидих и си казах, викам ти, какви са тези с хостинга, ще ми казва на мен аз какви статии да пиша. И се махнах. Но като цяло бях доволен от супер хостинг. Направих грешка. Но не правете грешката да отидете на SiteGround. Тези измамници трябва да бъдат аут от пазара на IT. Всичко. Добро, приятели.